Здравейте, скъпи приятели, с поредната порция въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Мердин Младенов се интересува от бъдещето на екипа на ХАС в перспективата, която сега този отбор е поставен след подписването на договор за партньорство между Скудерия и Ферари и Заубер. Дали Заубер не се очертава по-скоро като бе отбора на Ферари? Логично с Заубер ще работят Антонио Джовинаци и Шарл Леклерк. И тази плоскост наистина ще има ли промяна в взаимоотношенията, които има между Ферари и ХАС? Възможно ли е ХАС да смени доставчика си на двигатели в близко или по-далечно бъдеще? Наистина темата е много интересна и бе коментиран от Гюнтер Штайнер, от шефа на отбора на ХАС по време на една от последните пресконференции на ръководителите на отбори в формулата. И е интересна с това, че ХАС постави един нов формат на създаване на отбор, на работа с доставчик на задвижваща система, на двигател, на задно окачване, на скорост на кутия и така нататък, който сега постепенно, вероятно, ще бъде последван и от други отбори, не само Заубер. Да, тясната връзка между Заубер и Ферари е факт. Със сигурност поне един от техните млади пилоти ще бъде част от отбора на Заубер през следващия сезон, ако не и двамата, все още предстои да видим как ще се развият нещата в тази перспектива. ХАС запазва пилотския си състав в момента, запазва и начина си на работа, без да се влияе от това, което се случва между Ферари и Заубер от друга страна. Това обясни и Гюнтер Штайнер, че те нямат нищо против тясното сътрудничество на Ферари с Заубер, създаването на още един много близък до Ферари като работа, като използване на техни компоненти отбор. По принцип, мисля, че по подобен начин ще се структурира формулата в така едно някак си малко по-далечно бъдеще, тогава, когато ще бъдат наложени рестрикциите, за които в момента се коментира развитието на спорта от страна на шефовете, рестрикциите по отношение на цената на задвижващите системи. И те трябва да станат със стойност, примерно около 10 милиона паунда, вместо 20 в момента, да бъдат достъпни до отборите, да има стандартни, примерно, трансмисии. Всички отбори ще бъдат с едни и същи скоростни кутии, за да се поевтини спорта, да могат да бъдат въведени тези бюджетни тавани, и по този начин ще се търси едно изравняване на силите. Така че по-скоро връзката между ХАС от една страна, Ферари и Заубер от друга страна, дава някакъв модел за това как може би ще се разпределят силите в следващия период на развитие на Формула 1 2021 година. Не казвам, че точно така ще се случи, но в момента не изглежда да има някакъв проблем в това сътрудничество. От друга страна, ХАС и Ферари, ХАС и цялата група Фиат Крайслер са изключително тясно свързани от гледна точка на бизнес интересите на Джин ХАС, на собственика на ХАС. Знаете, че той е един от най-големите производители на металорежещи машини в света, и на Маркьоне, шефа на голямата група Фиат, която притежава и Ферари. Има едно преоборудване на част от предприятията, примерно на Фиат, с металорежещи машини на ХАС. Връзката е много тясна. От това сътрудничество печелят и двете много по-големи компании от отборите във Формула 1. Така че това, че Заубер в момента стават много близки отново до Ферари, така имаше и подобен период в миналото, по никакъв начин няма да промени взаимоотношенията на ХАС с Ферари. Напротив, аз мисля, че ХАС просто е отбор с по-голям потенциал. И в следващата година, тогава, когато ще има още повече ограничения по отношение на използването на задвижващите системи и на работата по автомобилите, може би ще направи още една крачка напред. Интересно е това, че ХАС, например, вече не развиват колата си за 2017 година. Те гледат само към 2018. Може би резултатите им в последните състезания за годината няма са така добри в някои от състезанията, каквито бяха в част от предходните надпревари, но това не е свързано с работата им с Ферари, по-скоро ще проистече от тяхната собствена програма. Благодаря на Мердин Младенов, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.